съвет се е събрал, за да направи конкурс за избор за коледна класна стая. Ще виждате снимки, ще ви помоля да си изберете 3 снимки и да гласувате като за първо, второ и трето място. Това е инициатива на ученическия съвет и вие сте жури. Уважаеми ученици и учители и служители на Националната професионална гимназия по ветеринарна медицина Павлов Старост. Днес е специален ден, защото имаме удоволствие да обявим резултатите от конкурса Коледна класна стая. Благодарим на всички класове, които се включиха в инициативата. Вашите окраси вдъхнаха коледен дух на нашето училище и показаха, че с екипна работа и креативност можем да създадем истинска празнична атмосфера. Ученическият съвет имаше трудната задача да оцени всички прекрасно украсени класни стаи. След внимателно разглеждане бяха определени първо, второ и трето място. С радост обявяваме, трето място заема 8 Б клас. Поздравления за вашите креативност и усилия. Второ място печели 8 Б клас. Право за празничния дух и оригиналността. А първо място и титлата Коледна класна стая на годината заслужено получава 9 Б клас. Вашата класа не е ще получат грамоти в кинозалата в голямото междучасие. Благодарим още веднъж на всички за участието и желаем на всички весели празници, изпълнени с топлина, радост и много усмивки. Така, добър ден на всички председатели на класовете, спечелили коледния конкурс Коледна класна стая, на всички ученици, учители и председатели на ученическия съвет. Днес тук сме се събрали, за да връчим тържествено наградите на победителите класове от конкурса Коледна класна стая. Давам думата и привилегията на председателя на ученическия съвет Александър Найденов да връчи наградите на отговорниците на класа. Благодаря ви. Искам много да поздравя и трите класни, всички, които са положили труд и усилия и финанси, за да украсят своята класна стая. Поздравления на класа! С това обявяваме края на тържественото награждаване и ви пожелавам много успехи и до година все по-хубави украси, коледно настроение, след посрещане на коледните празници и на Нова година.